И здравейте хора, днес ще играем на FIFA Mobile. Тук имаме някакви работи безплатни. И сега да видите отбор, от много време не съм снимал на FIFA Mobile. Другото видео ще бъде на Brawl Stars за първи път. И ще опитаме да дигнем сърч на 1000 купи. Но не искам да казвам още неща. Мартинес. Тук някакви работи. Екстра тайм не можем. И за момента така не отбора. И сега... Не! Исках да го сменя хора. Цъкаме плей. Между другото. И 3, 2, 1 плей. Мислиме да изиграме 1-2 матча и ще приключваме с видеото. Падаме срещу... Не знам дали е по-силен, поне ще видим. Може и да го биеме. Хора, това май е на най-лагавия стадион за мен. Не, още от сега лаги. Хора, не знам дали виждате, ама много лагва. Лагва... Отлетиха. Пичът има някакъв... Давай, Барбатов. Какво стана? Пичът има Юзейпио 106. Мартинес е много е силен Юзейпио. Ама ние ще го изкарахме така по стара. Трябваше много малко, ама... Както и да е. Хора, защо го гледам? Много ме изнервя, когато гледат.
Да играем на дефендинг, защото ми лагва. Стига. Оп. Реклама ли се? Рулетката... що не? Изчисти. Между другото, това печага има много силен отбор. Хора, давайте. Давай. Много ми лагва, не знам какво правя даже. Джака ли? Той има май Вандер Сар е пакнал и е взел с шардове. Отдавна беше... даже и забравих как това извънка. Това много отдавна беше този евент. Беше много... Не беше много як, защото имаше много слаби, само 104-ките и 105-ките бяха много силни. И ти като скрипта и не ти дава нищо да пахнеш. Хора, аз от този евента само 104-ка съм най-доброто, което съм паквал от този евент беше един Микеле 105 от Extra Time и как беше? Кой е? Хора, забравихме името. Като играем ще се сетиме. Ник Уилямс. 104-ка Ник Уилямс. Микелей 104-ка Ник Уилямс. 105-ка беше. И е забрал на това. Фал. Хора, защо ми лагва? И мисля, че ще го прескоча. Хора, много ми лагва. Това е много зле. Аз ще съм срещу доста силен опонент. За мен. Какъв фал? Никакъв фал нямаше. Хора, ще си излигаваме. Давайте Върджил Ван Дайк. Върджил Ван Дайк отива и напреде. Представете си да вкараме последните минути с Върджил Ван Дайк. Един мач ще изиграем, хора. Опитам ли да вкарам поне с Върджил Ван Дайк? Върджил Ван Дайк! Хоп! Яйто е! Хора, представете си да вкараме. Имаме много малък шанс. Не, моля. Върджил Ван Дайк, давай, моля те се. Еде Назар! Моля те, Колер, Върджил Ван Дайк да удари. Давай, Върджил, давай. Не. Загубим. Хора, не. Еде Назар, какъв виквате? Ако с 5 звезди трябваше да го удрям с шут и щеше да е гол.
Да разгледаме тук на маркета. Да, ето го. Хората, той имате той език. Я да му видим отбора, че не го видях добре. На тоя. Тук скрипт. What? Тук някакъв скрипт беше много зле. От хакери. Хора, направи да го вле. Хора, това е пак много Юзепио. Начало. Вондърсър, купил ли го? Не. Хора, това печава има много късмет. Това е Winter World евента. Сега се сетих. И мисля сега да приключва видеото, хора. Аз бях Саши. Довиждане.